Здравейте и добре дошли в първия епизод от новата ни поредица. В нея ще разгледаме как да водим един по-здравословен живот. Ще говорим с експерти от различни сфери, с изграждането на полезни и убиването на лошите навици. Поредицата се осъществява с подкрепата на Lidl и се казва Гласът на следата. Пред мен са първите водещи на училищния подкаст Пиер и Симеон. Добре дошли, как се чувствате? Добре заварили. Добре заварили. Благодаря за поканата. Първият ми въпрос е, участвали ли сте в други подкасти, освен нашия? Не, аз не съм. Нашия беше първият подкаст, който създадохме с подкрепата на училището и сега, нали, ще видим, ако нещо ново измисля да го продължа това деяние, но това е единствения подкаст, който и сега съм участвал. Твоя ли беше инициативата за създаване на подкаста в училище? Всъщност, първият епизод стана много спонтанно и ние първоначално щяхме да правим някакво, нали, просто интервю, нещо такова с гостът ни, обаче той, защото е сферата на подкаст, това нека и, нали, ние сме много готини, нека направим подкаст с него. И беше добре като за първи път, но, нали, имаше много неща, които трябваше да оправим. Нито ние бяхме, нали, много спокойни, нито имаш някакви неща с ъгълите на камерите, някакви такива, нали, неща, които нормалните хора, които правят подкаст, нали, които правят, се занимават с това от много време, знаеха, обаче ние просто нямаше как да знаем всичко това. Получи се добре, даже гостът ни похвали и беше много готово да се справяш с тези трудности, които се получаваха от това, нали, че не си сигурен точно кое е най-правилното нещо, което може да направи този подкаст. Но и така, след всеки следващ гост, изглаждахме някакви неща, ставахме все по-добре. И всъщност най-полезното нещо, от което научихме и ноу-хау и някакви други тънкости, беше обучението, което имахме удоволствието да присъстваме. И там наистина научихме доста по-надълбоко как стават нещата, какво е грешно, какво е правилно и всякакви други неща, които трябва да го правим. Да, беше много хубаво нещо това и съм щастлив, че бях част от него. Доволни ли сте от опитите си като водещи? Със сигурност, ако говорим, например, в сферата на подкаста, както и Пиер каза, първият на спонтанния епизод, но и тогава никой от нас, двамата или от другите хора, освен госта, разбира се, не бяхме опитни, не знаехме как точно хем да се водим по сценария, ама хем да ни изглежда, нали, че всичко е направено под един скрипт, как всичко да бъде хем с хумор, хем да бъде интересно за публиката, за тези, които го гледат, как да не създаваме прекалено много боли на хората, които обработват. Но с време пък и от други занятия, от други места, това да водиш реално доста добре ти показва първо колко е сложно, второ колко хубави умения ти дава това да общуваш с хората, как да знаеш кога, какво и как да го кажеш, така че да повлияеш на дадената група хора по даден начин, който целиш. Така че доста полезен опит. Помните ли определена ситуация по време на подкастите, която ще запомните с добро или с лошо, но да се отличава от другите? Аз помня, имам една, ако искаш. Давай. Понеже моят опит с подкастите е по-скоро на този на Пиер и не само на този епизод, аз се сещам, ние се опитахме да направим нещо, което май до сега никъде не се беше правило, да имаме трима водещи с един гост. Да. Две момчета, едно момиче за цвят. Не беше най-решението, което се среща най-често, обаче пък беше така уникално, беше интересно. Със сигурност се сещам, че имаше моменти, където хем се прекъсвахме, хем не изглеждаше естествено тримата да вземат думата, да сменяме постоянно. И това доста голямо впечатление ме направи, даже госта веднага като видя, вика, как се тримат, помислете другия път да сте двама, нали, да е как трябва, защото просто няма как да вземете думата и публиката не знае кого да гледа. Това беше доста интересна случка. Аз помня много добре
това беше може би третия или четвъртия епизод. И примерно бяхме се оговорили към 2 да сме в училището. Примерно подкаст започва в 3. И аз не бях на училище този ден, не помня дали беше почивен или просто ме нямаше. Но в крайна сметка беше сигурно около 12, аз викам, много съм изморен, чай малко ще подребна 1 час, много време до това. Ще подребна 1 час, после ще се оправя спокойно, ще отида в училище. Много хубаво, по едно време се събуждам, беше 2:30 може би. И аз казвам супер, трябва да се оправя, трябва да стигна на училище. Те вече се надявам, че са оправили, нали? Аз ще дойда просто в последния момент и ще седна на стола. И беше много интересно, аз влизам, всички са вътре, гостът също е вътре. Здравейте, да, това е това. Хващам сценария в ръка и почваме, следно нищо не е станало. Но аз също се бях съгласил преди може би около 10 минути, нали? Веднага таксито, ало, идвайте, много бързам и беше интересно. Какви са плановете за след 12 клас? Аз вече... той първи, нека че той после сблъска. Вече даже съм студент на икономическия университет с бизнес и менеджмент. И освен това продължавам да работя, да градя бизнеса. Ще видим как ще ги съчетая ученето и работата, защото аз си викам, да, що по-е трудно, нали? Ама около дипломните работи и всичките изпити сега около кандидатстването, всъщност си давах сметка, че не е баш така и нямаш много време. Или за едното, или за другото. Така че ще бъдат интересни 4 години от живота ми. Но ще се справим, някаква става. С какъв бизнес се занимаваш? Моите родители преди 13 години си дойдоха в България и ние също бяхме в Италия. Прибрахме се тук не за друго, защото в Италия беше огромна криза, никъде нямаше пари, работи, всички са безработни, данъците бяха ужасно високи и така нататък. И първо, нали, нещо започнах да работят нашите за някой, но после баща ми имаше идеята да почнем да предлагаме италиански предприемачи да идват в България, защото тук данъците са по-малко, и нали, за да започнем бизнес тук. И всъщност нали, това се оказа доста успешно, много предприемачи се припознаха с този проблем, че в момента в Италия данъците са над 70%. Тоест ти си представи, печелиш 100 000 евро на година, 70 000 евро Ти взима държава. даваш на държава. При мен аз имам 1 година допълнително, така че имам време, но е доста важно да се ориентираме. Според мен 11 клас е точно време за ориентация. На къде да отиваш, дали ако ще записваш университет, в кой, къде, как и защо. Даже напоследък имах доста така ентусиазъм и много започна да разглеждам и научавам повече за университета в чужбина. Понеже аз също искам да се занимавам с бизнес, но повече настроен в техническата част, другата моя сфера. Защото едно от нещата, в които от това, което виждам от учители, от работа и така нататък, е, че предприемачите са най-желани тогава, когато са между 2 или 3 сфери. Тоест не си тясно програмист или не си тясно, например, само единствено счетоводител. Ако искаш да си в бизнес или предприемачеството да успееш, доста примери има за това как да се по средата. Например, човек с счетоводство и с програмиране или с изкуствени интелекти, авиационно инженерство, например. И заради това започнах да гледам в чужбина, започнах да гледам България. Как е, първоначално не бях много ентусиазиран за университетите тук и започнах да гледам само там. Но колкото повече време минаваше, толкова повече осъзнавам как
За това, което аз искам, например, продажби, маркетинг, как мислят реално купувачите, как можеш да съградиш един малък или среден бизнес в много тясна група, така че да върви. Реално най-добрият учител е практиката. И най-добрият учител е точно ако имаш място, където хората това го правят хем от много време, хем се сблъскват с най-новите проблеми. И доста голямо благословие беше това от училището то реално от МОН имаше програма, училището ни даде възможност да изберем 240 часов работен стаж в фирма, в която да работим. И другата голяма благословие е, че намерихме аз и още няколко съученика, една фирма, в която да можем наистина да видим какво означава бизнес, какво означава срокове, какво означава всичко това. И колкото повече време прекарах там, толкова повече време осъзнавам как избора ми за университет реално ще зависи от работата, т.е. дали остана там или съм на някое друго място, където ще мога да градя. И втория ми голям фактор ще бъде залата, понеже от 10 години и аз тренирам бойно изкуство. Там доста сериозни планове имаме за напред, за зали и така нататък. Това също ще бъде доста голям фактор. И колкото време минава, толкова по-започна да се отказвам за чужбина, защото освен финансово чисто, че обикновено се кара на оцеляване първите 2-3 месеца. Но се насочил повече към обучението, а не към спорта, нали? Реално двете ходят доста силно паралелно. Защото Пиер малко по-рано каза, че е много трудно, когато се опитваш да съчетаваш работа и учене. Да. А когато съчетаваш работа, учене и спорт, още повече, нали, той също чисто знае. Колко и да се опитвам да съм на 100% навсякъде, не става. Или ще съм в период, където в работата ще съм ангажиран, ще имам да гоня срокове и фокусът ми трябва да е там. Или ще имам моменти, където ще имам изпити в училище, ще трябва да ги вземам, ще трябва да мисля за други неща. И там трябва да давам повече. Обаче има и периоди, където в залата от мен се изисква да водя еди коя тренировка, трябва да занимавам с еди коя група начинаещи напред да се подготвят за еди кой изпит. Аз трябва да се подготвя за насам, имаме голямо събитие. Сега имахме един световен семинар, нали, такъв международен, откъдето идваха от Южна Америка, идваха от Северна Америка, идваха от цяла Европа. И това нещо изисква огромна подготовка, така че горе-долу ходят паралелно. Слава Богу нещата. И оттам нататък, от тук насетне ще видим какво ще става. Какво спортуваш, не разбрах? Бойно изкуство японско айкидо. В залата, която тренираме е малко по-различна. Там е малко по-стария стил се преподава, не е по-модерния. И е до огромна моя страст. Вече много време. Какво според вас е екранната зависимост? Екранната зависимост, както според мен, както от името може да се разбере, е това човек поради една или друга причина да е избрал да използва телефон, социални мрежи, бърз контент, с който той да задоволява някакви негови нужди или измислени негови нужди, така че да получи нещо, което няма как да получи от социалните мрежи. Какво означава това? Зависимостта като цяло, първо е страст или страсти, които ние се опитваме да полеем, да ги удовлетворим. Обаче това е все едно да полееш огън с бензин. Става все по-зле и по-зле. Както работи всяка една зависимост и постоянно търсиш, нали, това толкова популярно нещо, което се говори постоянно за този допамин, нали, който получаваме от социалните мрежи. Може да използваме същия термин. Това е просто едно гасене на огън с бензин. Все по-зле и по-зле става и ако дава Господ наистина все повече да се махаме от тези зависимости, да се дисциплинираме как да ги обърнем в реална работа, как да ги обърнем в това да сме по-добра версия на нас, ако си мъж, как да станеш баща или съпруг или правилен син, нали, човек, който наистина хората ще могат да разчитат, ако си момиче на също, как реално да станеш реален човек, а не
да се опитаме да гасим нещо, което не трябва да се гаси по този начин. Аз нямам какво друго да кажа, това беше, нали, абсолютно изчерпателен отговор. Ще допълня всъщност как работят допаминовите рецептори и защо като седне някой и си отвори Instagram, примерно прекарва 10 минути вътре да скролва, защо е много по-трудно да се откажеш след тези 10 минути, колкото преди. Всъщност допаминът ни е като един басейн. Ние, примерно, почваме деня си, басейна е догоре. Сядаме, отваряме с телефона. Всеки един рил, някой скача в басейна и малко вода излиза извън басейна. Следователно нивото на басейна намалява. Този недостиг на вода, ние се опитваме да го върнем, нали, с нещо, което пак ни носи допамин. Дали това ще е храна, дали това ще е да излезем, нали, или пък още повече да скролваме. Защото всеки рил носи допамин, обаче маха от общото количество допамин още повече. И по едно време, нали, басейнът ти е сух, ти нямаш повече допамина, това просто трябва да правиш нещо, което ти донася изключително много допамин, че ти просто, нали, оставаш така без чувства. Всъщност допаминът ни донася чувствата, които ние чувстваме. Затова да си отвориш телефона, влизаш в Instagram и от влизането в Instagram... Искам да ви питам, кога за първи път ви дадоха устройство? Да, е по-големи. Може би на 6. На 6-7. Устройство какво дефинираме като устройство? Смартфон или не? Смартфон. Смартфон на 8, ако не се лъжа, но първият ми телефон е от копчетата, Nokia или Samsung, какво беше, няколко май бяха. И аз може би на 6-7. Мислите ли, че е било правилното решение на вашите родители да ви дадат устройство на такава възраст? Ако говорим за смартфон, не мога да ги виня, защото помня колко тормоз им хвърляха с брат ми за това цялото нещо. Сега има едно друго нещо, че за жалост, колкото повече на едно дете не даваш нещо, то толкова почва да го иска и да се трупа едно желание, толкова повече това желание почва да избива на някъде другаде. Заради това може би трябва да е умерено. Според мен като цяло начин да се предотврати това с телефоните по друг съвсем различен начин, но реално не мога да ги видя. Ами примерно, аз ще ти кажа, че аз съм мои деца, няма им давам толкова на телефон. Обаче то тогава бяха един по-различни времена, нали? Нито социалните мрежи бяха толкова, колкото са сега, нито имаше short form контент. Да. Всички неща, така че горе-долу, нали... Една идея е по-малко зле. Не е зле колкото си сега да дадеш на дете на 6, на 7-8 години телефон или iPad, те от малко почват да скролват, е абсурдно. Другото нещо, което съм забелязал, че в момента, то малко пак влизаме в това новото поколение е по-лошо от нас, деца вика, но не, нищо общо. Просто съм забелязал как на по-малка възраст децата получават скъпи устройства, което идеята на родителите не е лоша, просто когато на такава крехка възраст получаваш всичко, в кавички, и получаваш нещо скъпо или нещо така по-премиум, може би ще бъде по-трудно да се научи детето като порасне цената на реално на нещата. И е хубаво човек да знае какво е, нали, да нямаш нещо, за да може после като имаш да оценяваш нещата. Това също е голям фактор, защото съм забелязал, че не се говори толкова много, обаче все повече виждам 4 годишни с таблети. Нали? Малко. Аз това мисля, че за Пиер е било също тогава да го видиш това, чисто просто го нямаш. Не виждам много големи позитиви за това. Мислите ли, че даването на устройство на толкова малко дете му влияе с общуването с връстници? Мисля, че фактите говорят сами по себе си. То няма какво дали го мислим или не. За жалост това е реалност, но не само на малките. Това се случва и даже на възрастни хора, в смисъл на хора в напреднала възраст.
на хора, които са в работна сила, на малки, на тинейджери, това се случва при всички, не само при малките деца. Е доста голям проблем. Казахте, че не... Извинявай, точно сега се сетих. Тази година, февруари, отивам на училище, нали, хващам се автобуса сутринта и почитам на училище, на един светофар или на пешеходна спира, качват се деца и гледам едно малко момиченце, не повече от 9-10 годишно. И то приятели, те се качват от цялото училище, бяха поне 10 на дечица, най-вече момиченца, някаква групичка приятелки, всички си говорят, само едно момиченце и те беше отстрани и гледам, че се скролва нещо и викам, ага, ясно. Обаче тя седеше така се крана, идеше към мен и гледам точно в бума на изкуствения интелект, Snapchat AI, един от на Snapchat изкуствен интелект, който е бот, който си говори с тебе. И гледам как питам ученицето, сега какво правиш? Ами прибирам за училище. Ами сега, какво ще правиш къщи? Ами ще починаш, ще се облека, нали, и ще ям супа. Каква супа ще ядеш? И ти гледам да си говори половин час с изкуствен интелект. Това нямаше 10 години ученичество. Ти много силно ме удари тогава. Само като си го представиш, това е ужасно. Ти се представи, ако нас скролването ни влияе, а нашите мозъци са, Да, напред. са много по-не пластични. Пластичност може да обясням какво означава след малко. Представи си какво прави това на дете на 1 година, което то попива всичко, но то попива всичко, което чуе, види, докосне, попива всичко детето. До поне 8. След това, нали, мозък е малко по-създава характер. Но до 8 годишни децата са като гъби. Представи това на нас колко вреди, а да е едно малко дете, колко много повече ще вреди. Казахте, че не бихте дали на своите деца мобилни телефони на такава възраст. Как бихте поступили? Ще ограничи. Може би бих му дал телефон някъде 5, 6, 7 класа, но само си чати с аверите. С ограничен достъп. Да, буквално само WhatsApp. Ако иска нещо повече, Без социални мрежи. няма да му се получи. И вече като гледа гимназия да се пуска. Да се справя с тези работи. Аз смятам, че, както и по-рано казах, ако ограничаването от устройство или от нещо друго бъде направено по неадекватен начин, по неправилен начин, това може много лоша шега да изиграе, както за родителя, така и за детето. Затова мисля, че по най-добрия начин ще бъде, ако дадеш на детето първо и най-важното нещо от един родител. Пример, а не само словесното, нали, не трябва да правим това, трябва да правим това, защото децата, пък и хората като цяло се гледат много от примера. Тя ако казваш нещо и не го вършиш, реално заблуждаваш себе си. Та, освен примера, най-важното нещо е да дадеш алтернатива на това дете реално какво да прави. Нали, сега много често чуваме, нали, вашето поколение са само на телефон и ние играхме и си какво, което е доста вярно. И ако дадеш доста добра алтернатива на детето, вместо да стои на iPad или да стои на някакво устройство, то само по себе си няма да иска да стои на него. Да. Това вече, даже съм го виждал, слава богу, на по-млади момчета на около 10-11, които бяха свикнали постоянно на телефона, на YouTube, нали, тогава повече YouTube. Когато им дадеш альтернатива да се излезе и да отидат на дадено занимание, да открият някаква нова игра, нова, която примерно от 20 години или от повече, те от само себе се забравят за телефона и го използват, както Пиер каза, за обаждания, за чат, в смисъл за връзка с хората. И според мен, ако се погрижиш още от малка възраст, детето да следва правилния пример, който, разбира се, ти, съпругата или ти, съпругата, чак момче да уче, трябва да давате, тук като цяло няма да има този проблем. По колко часа на ден прекарвате пред телефон? Пред телефона конкретно, може би поне 4-5 часа. Примерно между отговаряне на съобщения,
музика, а, Google Maps. Аз сега да питам, дефинирай на телефона, с- какво ме предвид? Колко часа имаш на С телефона? приятели с часа. Screen time. Но като цяло пред екран, със сигурност много повече, защото имам много работа. Компютъра, Да. счетоводство, имейли, да отваряш, да правиш клипчета, обработваш, това. Аз също обработването, аз примерно на телефон обработвам повечето пъти. От телефона? Капка. Но- Колко от тях са в социалните мрежи? Не, в социалните мрежи малко. В социалните мрежи колко да се чуя с приятелите си, нали нещо, ако ще се отварям с групичката. Някой друг рил да погледам да купя кафе и това е. При мен, ако говорим screen time, отново доста време, защото работя на компютър, но ако говорим чисто на телефона, ако изключим нали, нещата, като да се обадиш по телефона, да слушаш музика, чисто ако говорим за този doom scrolling Да. или за гледане на филми и така нататък, при мен доста зависи от много фактори. Реално ако съм заед, ако като цяло вниманието ми върху някакви други неща, някакво ново хоби или нещо друго, реално не е много. Аз имал месеци, или където прекара на ден по максимум час от обаждане по телефона, обаче има моменти, където искам или не, се заглеждам дали в някакъв филм, дали в клип, дали в някоя друга социална мрежа, хем да си оправя фида, да няма глупости, защото това много ме мъчи понякога. Но много е динамично. Да, аз се замислих, Държава се на замислих във връзка с подкаста и осъзнах една много интересна една много интересна връзка. Аз всеки горе-долу 6 месеца имам по седмица, 2, където съм много по-малко ангажиран с работата. И примерно не, че нали нямам какво да правя, обаче имам задачи извън работата ми. И обикалям насам там, това. И така, примерно, между един ангажимент и друг имам повече време свободно. И съм забелязал, че на 6 месеца прекарвам един ден с по 3 часа в социалните мрежи и после да следващите 6 месеца, в които работя всеки ден, аз даже телефона искам да си го погледна. Това на мен работи изключително добре. А той е подсъзнателно всичко. Аз точно вчера или днес го осъзнах, че всичко това е подсъзнателно, но всъщност наистина е точно заради тази причина и това, като го съзнах, нали така, аз даже се очудих колко е последователно всичко. Всеки 6 месеца се възнаграждаваш с Да, няколко ама часа. не е човек, ама то наистина, аз си давам сметка, че то наистина всеки 6 месеца става точно така и за следващите 6 месеца, нали, аз отварям Инстаграм и си казвам човек, чувам някаква песен и усещам как губя мозъчни клетки само от песента. И някой друг около мен отваря TikTok и аз казвам, братле, този телефон трябва да си го прибереш, защото губя мозъчни клетки само слушайки. Случва ли се някога да чуете нотификация, която всъщност тя няма? Не. Аз мисля, че може би да. Да халюцинираш. Това ли да ми заключи? По работа, да. За някакво такова нещо. По работа наистина ми се чува как някой ми праща по Teams или по Outlook някой имейл и почвам да настръхвам, защото много често обича така работното време да свърша, бам, един имейл с задачи, но рядко. Слава Богу. Ето и обяснението за това. Получаването на нотификация носи допамин на мозъка ни. Съответно той започва да търси този стимул и така да се свърши чувствителен към специфичната чистота на вибриране. И когато нервите ни усетят допир от дреха или лек вятър, те не го разпознават за каквото е, а изпращат импулс на мозъка, че това е нотификация. Реално това напълно доказва всъщност технологиите физически променят работата на мозъка. Да. Добре, какво ви държи най-много пред екрана? Тъй като път аз ще почна, едно от нещата, които при мен е доста така работи, когато имам това свободно време, за което и Пиер говоря, където някакси нямаш кой да правиш, първото нещо да си извадиш. И вместо... Аз точно това първо си оправям фида, ако може така да се рече, и си го правя съвсем стриктно на теми, които ме интересуват.
свързани с неща, нали, примерно малко повече да прочетеш, които после ме навежда да прочета някоя друга книга и така нататък, но другото нещо, като изключим този период, където просто искам да се изключа, е много гледане на теми, например в технологиите, с най-новия изкуствен интелект или тул в нещо много тясно, като например генерирането на 3D модел от 2D снимка. Нещо свързано с работа, нещо свързано с философско, нещо, което ме интересува, нещо, което искам да прочита. Реално технологията са изключително полезна в момента за това, защото могат да ти намерят безплатни, свободно разпространяващи се, висококачествени материали за четене и ресърч на нещо. И заради това съм изключително благодарен и доста често го ползвам. Много помага. Аз ще ти отговоря по друг начин. Всъщност в последния подкаст, в който аз бях водещ с видна психоложка, тя ни обясни, че всъщност алгоритмите на социалните мрежи много наподобяват хазартните машинки. Защото това постоянното сменяне на цветовете, звуци, силни, изкрящи, освен това бързината, с което всичко се случва, е на същия принцип, както машинките. И все още нямало толкова много, нали, проучване на как точно влияят социалните мрежи и, нали, скролването, думскролинга на хората. Обаче аз съм почти сигурен, че е вредно колкото алкохол, ако не и повече. Алкохолът, дори един шот, примерно 40% алкохол, водка, един шот ти влияе 2 седмици, след като го изпиеш. Тоест, ти си представи, ако 40 мл алкохол за да ти влияе толкова много време, представи си примерно 2 часа на ден в социалните мрежи, за колко повече от това ти влияе. Освен това, преди 30 на години, за първи път в историята, технологическото развитие вървеше по-бързо от нашето свикване към него. Тоест, нали, интернет, World Wide Web, социалните мрежи, телефони, така нататък. Ние, чисто биологично, възприемаме нещо за 2 минути. Нещо ново. Примерно това растение, това, нали, трофей и така нататък. А ти като скролваш през всеки 2 секунди, представи си, нали, това как ти обърква мозъка и те вкара в едно такова полумъртво състояние, полузаспало. Другото нещо, аз тук също мога да разширя, защото аз се интересувах и другото, това го има като проучвания, особено за младите момчета и момичета, е, че особено социалните мрежи по short content, YouTube Shorts, TikTok, Instagram Reels, много често и лесно можеш да достъпиш забранен контент, забранено съдържание, което в реалния свят би ти било толкова лесно предоставено. Дали това ще е даден тип волта, дали ще по някакъв начин нещо прекалено луксозно или нещо, което искаш да видиш или да пипнеш, но не можеш да го направиш в реалния свят толкова лесно, а сега всичко ти е на един клик. И освен разликата, нали, че преди, ако за да намериш нещо такова, ти трябва някакво търсене в Google или поне един клик, в момента ти за това време, в което ще кликнеш, може да намериш 15 такива модели или 15 други неща, които елементарно ти излизат и даже колкото повече го гледаш, толкова повече излизат нещо подобно. И това води съответно до други проблеми, особено при нас, младите. Това също е нещо, което много подсилва зависимостта. Той направи много хубаво сравнение с алкохола, обаче проблема е, че ако ги убедиш в едно и почнеш да гледаш, примерно, рилове, които започват да те постоянно да спиенето нещо, например, да гледаш повече жени или нещо с хазарта, ти храниш тази страст, тази плътска страст постоянно. Алгоритмите не са случайни. Не изгледат сега някакви Реално са много гениални. Не са някакви случайни неща. Това са много дълбоки изработени, нали, машина те вкарват в някакви страсти, както каза Симо. Нарочно всичко това е... По-скоро ти ги покажа.
всичко това, нали, не е случайно. Какъв съвет бихте дали на себе си, ако тук му влизахте в гимназията? Аз, излизайки от гимназията, си дадох сметка, че трябваше да правя повече неща. Аз нали, не мисля, че не бях достатъчно активен или пък проактивен, този бъзворд, който сега много харесват хората, проактивен. Но осъзнавам, че имаше още повече неща, които може да правя, още повече възможности, които може да взема. Така че бих казал, взимайте абсолютно всяка една възможност. Не се притеснявайте от глупости. Абсолютно всичко е много повърхностно. Има 5 неща, които трябва да се притеснявате, избройте си 1, 2, 3, 4, 5. Ако не тези 5 неща, значи не е сериозно. Много стрес има в ежедневието на младите днес. За всичко се притесняват, за бъдещето, за сега, някакви глупости. Освен това от социалните мрежи се инфлуенсират върху някакви теми. Ако гледаш само тъжни неща в Инстаграм, то как да си щастлив? Ако слушаш само тъжна музика, как да си щастлив? Така че мислете защо тези неща се случват. Не се инфлуенсирайте от нали, някакви такива неща. Бъдете спокойни, действайте, имайте време за почивка, с приятели, семейството, защото после няма да имате просто. Да, това е. Което аз мога да се съглася много с Пиер, който бих добавил, ако говоря за себе си, е точно това да по-спокойно да се отнасям. Да се отнасям към нещата, които се предоставят в училище, независимо дали те са проекти, дали те са задачи, които не ти харесват, дали това са гадни, ежедневни неща, които трябва да се свършат. Това гради много дисциплина, бъди отворен към нещата, които се предоставят, дали от хората, дали не, и мисли възможно най-рационално и спокойно се отнасяй с любов. Освен към хората, така и към работата, която вършиш. Оттам нататък всичко ще дойде. Да, много добро послание. Добре, много се радвам, че бяхте мои гости. Благодаря ви за отделеното време. Да, И благодаря на теб. благодарим.